Здравейте на всички! Днес това няма да играем на Майнкрафт. Казвам ви, ще се местим от този канал. Тези клипове няма да ги изтривам, просто ще се сменя името на LionBG. И там вече се качваме на други клипове. Майнкрафт, GTA 5, многорядко GTA 4. Въпрос и отговор ще ме е 2 пъти годишно. Вече по-нататък ще пътна да снимаме на League of Legends. И снимам с Mobizen, само да ви кажа, ето, те е новия Mobizen. И чакам ви да се абонирате, да слагате пръща нагоре на всеки мой клип на канал и